Добър вечер, уважаеми зрители. Кризата с коронавируса предизвиква страх и несигурност в целия свят. Това, което се случва в ежедневието, заедно с потока от новини, може да има сериозни последствия за психиката и да стане причина за тревожни разстройства и депресии. Тук възниква въпросът как да опазим менталното си здраве и да излезем емоционално стабилни от ситуацията. Защото всички, без изключение, преживяваме напрегнати дни и се опитваме, според своите възможности и разбирания, да намерим лекарство за социалната изолация. Мой гост тази вечер е психотерапевтът Антон Даракчиев. Здравейте, добре дошли. Здравейте, здравейте на вашите зрители. Господин Даракчиев, в тези напрегнати дни психотерапията е една от професиите, които са доста търсени. Наистина имате ли много работа? Търсите ли ви хората? Ами, слава Богу, работата не секва. Да. Сега, макар че хора, които са свикнали да работиме наживо, някои от тях се отеглиха с идеята, когато свърши кризата, да продължиме. Но все пак има много, които продължават да търсят помощта. Както и много хора, които тъпърва, според мен, ще търсят и имат много въпроси и в състояния, които са разклатени поради ситуацията. Всъщност, за първи път ли се сблъсквате с такава масова ситуация, при която много хора са затворени вкъщи, социално изолирани и много хора, на практика цялото общество, биха могли да имат проблеми от психическо естество? Ами, да, за първи път преживявам тези времена, може би в една по-съзнателна възраст. И наистина прогнозите според мен са вярни, че немалка част от хората ще имат проблеми. Вижда се дори и сега, нали, част от познатите ми казват, че са тревожни, че искат това да свършва. Макар че пък има и такива, които се напасват и почват да черпят и позитиви от ситуацията. Вие работите онлайн, дистанционно. Какви съвети давате на хората, които ви търсят с молба за помощ? Как да преживяват изолацията? Ами, едно от нещата, които е добре да направим, е да се опитаме да се адаптираме максимално добре към обстоятелствата. Тоест, не да търсиме някакъв изход или да чакаме натърпеливо края на кризата, а да видим в сегашните, при сегашните обстоятелства, какво може да направим, че да се чувстваме добре. Тоест, имаме намалена възможност да се движим, имаме ограничения, които трябва да спазваме. Няма смисъл толкова да ги непрекъснато да ги подставяме под въпрос или да се възпротивяваме, а по-скоро да използваме времето да погледнем себе си, да погледнем отношенията си, да погледнем начина си на живот до сега. Тоест, поглеждайки назад, да видим какво се е случило, какво искаме да се случва за напред. Да, може би като свърши кризата. Как мога аз при тези обстоятелства да се чувствам добре вкъщи? Това вкъщи, в което живея, моя дом ли е? Какво може да ми помогне да бъде малко повече, по-уютно като дом? Как мога с хората, с които сега срещам много по-често, да имаме ни по-добри взаимоотношения? Успявам ли, не успявам ли? Тоест един диалог със себе си, нали, най-вече, защото кризата е като едно огледало. И ние, ако виждаме там някакви неприятни неща, разбира се, има варианта да почнем да недоволстваме, да буйстваме, да сочиме с пръст. Но другия вариант е да си дадем сметка, че тези неща в голяма степен са наши неща, наши призраци, ако щете, наши страхове. И бихме могли да се занимаем с тях малко по-зряло. Още повече, че другото име на кризата е възможност, т.е. това е една възможност. Абсолютно. Да преоценим себе си и да погледнем от друг ъгъл на нещата, така ли? Абсолютно съм съгласен. Да. Аз сам я забелязвам, че и си дам сметка, че много рядко се случва да съм всъщност наспал се или така да мога да обмисля кое след кое да направя. Обикновено съм забързан, винаги планирам събота, какво ще направи неделя, то са семинари, лекции, пътувания. Тоест една непрестанна въртележка, предполагам не малко хора са така, макар че разбира се не всеки. Така че си дадах сметка. Малко си давам време да осмисля нещата по-вдълбочина. Малко поглеждам света от гледна точка на някаква починалост, на това да си задавам някакви въпроси, по-важни въпроси от това какво ще е утре, какво ще е уикенда и бързо-бързо това и онова. Така че
имаме такава възможност. Може би, да, в този смисъл да ви допълня, това е една възможност да се фокусираме върху нещата, върху които не сме могли да го правим при нормални обстоятелства, когато редица дейности от нашия живот си на практика са прекратени. Точно така. И от това какво и произлиза в нас като недоволство или като страх, виждаме всъщност кои са и важните за нас неща. Защото, нали, примерно за човек, който обича простора, който обича да спортува, веднага излиза това, че е недоволен, че не може да си направи тренировката навънка, нали, не може да отиде в парка. От друга страна, винаги има възможност човек да го направи вкъщи. Нали, може би не са идеалните условия, винаги може да се спори за въздуха вкъщи, в природата и така нататък, но при едно добро желание човек може да адаптира много упражнения и вкъщи и пак да се грижи за здравето си. И с много други неща, човек, който пък е свикнал много да работи, изведнъж обаче по някакъв начин не успява, защото не може да пътува, а пък работата му свързна с това. Изведнъж възниква този стрес, той да трябва да се справи с това си състояние, с това си недоволство или невъзможност да работи. Тоест, ние от голяма степен виждаме от какво сме зависими и с какво компенсираме, защото предполагам много хора, може би вече са си дали сметка, че някои от нещата, които правим, са просто компенсации. И сега кризата по един много такъв недосмислен начин не взима възможността да компенсираме. И изведнъж си задаваме просто, добре, да сега всъщност какво правим от тук нататък, как или... Въобще си даваме въпроса, как пък през едно такова малко нещо изведнъж ми се обръща живота с главата нагоре, т.е. с краката нагоре? Добре, извънредното положение очевидно ще продължи още един месец, до 13 май, поне такива са очакванията. Минимум. Добре, предстоят топли дни, хората обикновено в тези дни обичат да излизат. Сега трябва да стоят повечето време затворени вкъщи. Виждате ли някаква опасност за тяхното психическо здраве в тази нова ситуация? Значи опасността е на лице. Въпросът е кой как ще се справи с тази опасност, защото имаме един голям натиск, нали, един голям стрес. Първо, стресът идва от това, че хората са застрашени чисто финансово, а пък финансовата сигурност е една много базисна сигурност за всеки един човек. И това е един стрес, който не всеки може тук така да се справи. Тоест, изправени сме пред едни въпроси, пред една сила, която първо трябва някакси да преборим или някакси да пренаредиме нещо в нас. Казвате сега хубавото време. Да, със сигурност пролета е време, когато всички най-сетне сме доволни да махнем дрехите, да отидем навънка, да си изложим тялото на слънце, да се срещаме с хора. И понеже това сега няма да е възможно, особено сега първите седмици или когато стане по-топло, това ще предизвика фрустрация или вече предизвика раздразнение. Раздразнение в много хора. И от друга страна, разбира се, има възможността през интернет да срещаме хора, нали, по един или друг начин през телефоните си. И по този начин също така и да си дадем сметка всъщност какво е важно, колко е важно и колко цениме отделните неща, живеейки. Както и колко ни е нужно от това. Нали, като примерно това, че някой път преди, нали, много сме пътували за някакви срещи, конференции, а сега виждаме, че без голям стрес може да си остане човек вкъщи за 2 часа да я проведе, без да трябва да плаща за хотел, за път и така нататък. Сега, разбира се, отпадат и приятните неща, да се види друга страна, да се излезе някъде, да се запознае човек с нови хора. Тоест има плюсове и минуси. И според мен изкуството е човек малко да се вгледа в полупълната чаша, а не в това, че е сега полупразна. И може би да си мислим как това като свърши ще можем да оценяваме нещата, които сме приемали за даденост в нормалния живот. Ами, струва ми се адекватно, ако човек като цяло пренареди живота си, нали, не само направи някакво решение сега междинно, което, нали, да послужи за тези няколко седмици или да избутаме това време, а по-скоро как от тук нататък бихме искали да живееме, какво бихме искали принципно да промениме от всякаква гледна точка, от гледна точка на храненето, от гледна точка на общуването ни с хората, от гледна точка на за какво, колко време или какви пари отделям, колко дрехи са ми нужни и така нататък. И по този начин, лека по лека развивайки го, така да се каже, като свърши кризата, да навлезнем в следващото време естествено, а не сега като, нали, свърши юруш, айде, нали, да се втурнем към стария ни начин на живот.
Опитвате се да кажете, че трябва да извлечем поуки от цялата ситуация, доколкото разбирам. Дълготрайни поуки, ако може. Да, да. И това ще ни помогне чисто за психиката, защото нали, има много хора, които са го казали вече, примерно едно нещо е структурирането на деня. Тоест, нали, не някак си аз с какво мога да дискомпенсирам сега това, че се чувствам зле, а да си дам задачи, които са смислени, истински задачи, които днеска ще свърша едно, утре ще свърша друго. И така, създавайки един по-голям ред, както в непосредственото ми обкръжение, така и в себе си, аз ставам по-спокоен, по-доволен. Виждам, че все пак имам върху какво да работя, върху какво да си мисля. Няма нужда непрекъснато да скачам напред-назад или да хода, да се забавлявам, да ям по кръчми и така нататък. Мога наистина да видя кои са ценните неща. И така стъпка по стъпка да си изградя и пренаредя живот. Да го наречем една хигиена в живот. Абсолютно. Една хигиена. Трябва да извлечем от цялата ситуация. Да, да. Може би една инвентаризация може да наречеме. Да. Да видиме какво ни трябва, какво не ни трябва. Да, това се отнася, впрочем, и за чисто битовата част на живота, общуването с близките, когато сме принудени да живеем дълго време в къщи, със семейството. Несъмнено възникват ситуации. Може би и там трябва да се опитаме да сме по-балансирани, повече разбирателство да търсим. Да, няма как, защото ще сме принудени. Тоест, времето със сигурност ще предизвика конфликти, просто поради близостта и невъзможността, нали, да избягаме от конфликта. Нали, преди ако всеки може да каже, абе сега заед съм, трябва да поработя нещо хобито, това, онова, отивам на спорт, съдът, нали, семействата вкъщи, колкото са, и самата тази близост предизвиква някакви неща. Нали, прогнозира се, че ще има много разводи, прогнозира се, че ще има, може би, много раждания. Ще видим колко много ще са те. Но при всички положения в хората разникват ситуации, които са различни от досега, понеже не може да ползваме тези стратегии, които сме ползвали досега за избягване на стрес. Така че наистина всеки ще има възможност да преосмисли връзките си и начина, по който се отнася. Но това зависи от характера и от нашата зрялост. Защото ако, примерно, да речем, човек е много съвестен, много ден, много стриктен, обичаме някои са дори така в кръфата контролери, нали, непрекъснато искат да контролират ситуацията. Нали, голяма част от тях ще трябва да се съобразят сега и малко да се смирят, да видят, че не може всичко да се контролира постоянно, ами човек трябва малко да се съобрази и с това, което става отвън. Но ако някоя част от тях успее да го направи, да се погледне, нали, че всъщност това е някакъв силен тяхен двигател, но някой път може би и пречка, някаква друга част много силно ще негодува и може да развие тревожно разстройство или от чувството, че е безпомощен или не може да действа така, както обича, да отиде в една депресия, нали, в едно такова потиснато чувство, апатия, което ето сега съм вързани са ми ръцете, нищо не мога да направя, всичко замира, бизнеса ми отмира. А това са наистина трудни процеси. Нали? Ние тук си говорим от гледна точка, нали, на сигурното местенце, но когато човек е в ситуацията, не е никак просто. Тоест, със сигурност ще наблюдаваме много такива едни преходи, които ще се случат в душите на хората, в психиката им. Добре, на финал на разговора дайте няколко съвета на хората, чисто практически, как да се справят с ситуацията, вие като чисто професионално бих казал дори. Да. Ами, едно от нещата, което бих наблегнал е да се търси добрата информация, качествената информация. Човек да споделя с близки хора или с хора, които се знае, че наистина имат надежна информация за отделните проблеми. Много виждам, че хората някой път прекаляват, нали, понеже някои информации са прекалено много в медиите и хората се стресират и почват, нали, прекалено да мият, прекалено да внимават за някакви неща. А това е много в разрез с спокойствието, което пък се отразява на нашата имунна система. Дори не такива по-уж на пръв поглед дребни неща, като излизане на балкона, поветряване, са нещо много важно. Или да търсиме баланса между това да вършим някаква работа, да си почиваме, да има нещо приятно, което да се случва. Нали, имам хора, които ми казват, ами ние почнахме вечерно време да гледаме един филм. Други казват, ами ние почваме да играем игри. Няма нужда, нали, единствено да се дебатира и размътва водата с вируса и всякаквите информации, спекулации, нали, които просто ни натоварват. Тоест една добра хигиена и на мислите ни, и на емоциите и чувствата ни. Защото ние имаме необходимост, разбира се, и от позитивни чувства и ако не съблюдаваме това нещо,
нали, да гледаме качествени филми, да не прекаляваме с храната и алкохола, нали, всички тези неща са създай сега тук да го давиме в алкохол, това вирус. То е комично, нали, но няма нищо общо с реалността. Тоест да се щадиме, да, както здравето, така и психиката си. Добре, добри съвети. Надявам се, че ще бъдат полезни. И още една надежда за финал да кажем, че дано това да не продължи дълго, за да не търсим наистина други по-сериозни решения. Има смисъл да се надяваме и все пак да, така да се позиционираме, че колкото и да продължи, да си знаем, че всъщност от нас зависи и няма нужда да губим надежда. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за разговора. Уважаеми зрители, продължаваме по темата с коронавируса след кратка пауза.